шок, готин и жесток и за мен искам да. Шик-шак шок, удрали те тук, искаш ли от моя биотук? Шик-шак шок, готин и жесток и за мен искам да. Да е на усмивката. Поне аз не смеем, че нямам зъб.
Сложи ми един зъб, не ми сваля. Да ти сложи злато? Казало таглито. Ще бляска. Знаеш колко дена, че бъде стала прическа? Колко? Поне 10 дена. Защо аз от 3 часа кървам деля, така че си спам. Аз сутринта като станах и она беше така. Как си беше вчера. Как да бъда, свиквам някак, избор няма. Ако ме е чинти огашни харати, край гората. Това долу ме мъч. Диката кутия. Диката кутия. Къде е съвестта ти? Този лъж, защо ми го изпрати? Ако пак се превърнем така, ще оставим до края. А да бягам отново, дали ще се струва, не зная. Господи, прегърни ме, целуни ме, съживи ме. Стъполи ме, но без тебе, помоли ме. Грешни бяхме, но за мене. Жасва на форум салто. Dedicando? Entendeu? Pode ser que... Ама после кой ще го кара? Да, до... Айде, движете се. Точно така. Движете се.